скот някъде пудрата да се чуи резената ската. Той да ги конферти, какво става? Нали може да за първи път се спуска въртела? Ще пушим ли ти? От тук. А не си карал. Аз карам ски, аз на оборт не съм карал никога. А, никога не си карал? Не. Само ски. Иначе сега за първ път Иначе ски карах миналия месец. В смисъл, сега за първ път ще... За пръв път ще ми стъпат краката в това нещо. Обещавам ви, на запис, ще бъде много забавно. Пак ще имаш някаква двигателна култура, да? Да. Ще се раздам, ще дам всичко от себе си, ще падам от сърце и от душа. Знаеш ли как автомати тия неща да... Гледах клипчета в YouTube, мисля, че съм много напреднал. Добре. Нивото ми е високо. Истинска история от двама човека, от Сашо и от Ники. Значи, като паднеш, едната ти буза трябва да остане тук, а другата да отиде там. Няма да стане. Това е най-хубавото падане. Нека тръгне дъската, нека се засили малко, не е проблем. Нищо.